В Пловдив сме, за да защитим един обикновен човек, смел човек, който протестираше повече от 200 дни в Пловдив и на протестите в София, който е в листата на коалиция "Изправи се! Мутри вън" и който е уволнен в четвъртък миналата седмица заради това, че е в листа на политически опонент на властта. Дошли сме да го защитим. Ние защитаваме обикновените хора, но в случая с Юрий Танев сме няколко пъти по-ангажирани да застанем зад него, защото той е човек от протестите, активен протестиращ, с гражданска позиция, и това е човек от нашия екип, от екипа на "Изправи се БГ", който е уволнен от работа, защото е в листата на "Изправи се! Мутри вън" за град Пловдив. Имахме спор дали да кажем името на фирмата, която уволни свой квалифициран и почтен работник, началник направление. Това е неговата позиция и аз настоявам това име да бъде чуто. Това е Apex Сервис Пловдив. Фирма, която под натиск или заради други сметки, или заради страх от отиващата си власт на Борисов, уволни служител за това, че е в листата на "Изправи се! Мутри вън". Всички ние си отдъхнахме, когато Борисов подаде оставка, когато беше назначено служебното правителство, и твърдим, че се диша по-леко. Диша се по-свободно, но въздухът продължава да е мръсен. Защото хора, които упражняват своето конституционно право да участват в избори, да бъдат издигани за народни представители, плащат с работата си, с доходите си, с спокойствието на семейството си и на близките си хора. Това, че той е останал без работа, за това, че е в политическа листа, която е срещу статуквото и срещу ГЕРБ, наистина е безобразие. Аз разбирам бизнеса, който, или по-точно се опитвам да го разбера. 11 години мачкани, притискани. Чухме от скандално изтеклите записи: за всеки, който не е с мен, казва бившия премиер Борисов, значи е против мен и той трябва да бъде ударен. Но Борисов вече е бивш премиер. На 11 юли ГЕРБ повече няма да бъдат във властта. Няма да има правителство на ГЕРБ, няма да има мнозинство на ГЕРБ, няма да има Борисов премиер. Това, което искаме да кажем на бизнеса, е време да си върнем достоинството, време е да си върнем самочувствието, време е да се държим като свободни хора, защото и конкуренцията вече ще бъде свободна. Аз знам за опорките, които се разпространяват от партийната централа на ГЕРБ. Като дойдат новите субекти на власт, те ще ви прекратят договорите, те ще ви спрят проектите, те няма да ви дават да работите. Нищо от това не е вярно. Единственото, зад което стоим от "Изправи се! Мутри вън", е за свободна и чиста от корупция среда за бизнеса, за правила. И знам, сигурна съм, че почтения бизнес иска правила, иска свобода, иска честна и почтена конкуренция, иска да не връща рушвети от по 20, 30 до 40%, които в крайна сметка се отразяват на качеството на всеки изпълнен обект. Това е, което ние гарантираме. Ще има работа за целия почтен бизнес, ще има прозрачни процедури, ще има правила. Който си спечели, и никой никому нищо няма да връща. Рекета, корупцията, рушветите ще останат в миналото. Това е, зад което стоим. Свобода за бизнеса, честна конкуренция. Но очакваме от бизнеса и той да прояви смелост, да се пребори за достоинството си, да уволниш човек, защото е в политическа листа, която е срещу довчерашните управляващи, наистина е срамна постъпка. Срам е от тези, които са го уволнили. Срам е заради тези, които са го уволнили. Разбира се, ние няма да си оставим човека така без работа, подритван от някакви самозабравили се бизнесмени. Няма да го оставим така, но наистина е жалко, че страха от икономически силните, от тези, на които очевидно не става дума за хляба и за прехраната, продължават да се съобразяват и да са слуги на една мафиотска, корумпирана, тиранична, отиваща си власт. Така че ние се стоим зад Юрий. Той е с номер 5 в бюлетината на "Изправи се! Мутри вън". Нашия номер е 8, неговата преференция е 5. Аз мисля, че
ще получи подкрепата на много хора и на работници, включително от въпросната фирма и на началници от въпросната фирма, защото той говори само с добро за своите колеги и за своите преки началници. Само с добро. Нямам обяснение. Може би са били натиснати, може би са били принудени, може би са били заплашени, че ще им спрат договори, че ще понесат икономически щети. Не знам какви са техните мотиви наистина. Но самата постъпка е срамна. Самата постъпка е недостойна. Да уволниш човек, защото упражнява конституционното си право, защото участва в избори, открито с лицето си. Благодаря за подкрепата на Мая. Аз радвам се, че съм избрал този отбор. Никога не съм се съмнявал. С времето прекарано по площадите, стигнах до себе си, че това е правилното място, където трябва да застане. И когато ми беше предложено, когато ми беше съобщено, че напускам, аз напуснах с дигната глава. Да, наистина Мая е права, фирмата е принудена. От моя гледна точка фирмата е принудена. Искам да кажа само следното на всички хора, които ни гледат и изобщо на всички хора. Не се страхувайте и въпреки, че ГЕРБ в момента не се виждат на власт, те все още държат много икономически лостове на влияние. Не се страхувайте, излизайте и гласувайте. Тази битка не е просто... те водят битка за нашето съзнание. И ние, ако не го осъзнаем това нещо, че страха, който те се опитват да ни внушат, че трябва да се преборим и да излезем и да бъдем свободни, наистина няма да бъдем свободни. Сега е момента, натискайте смело и на изборите победа. Това е. Отговорността на успелите хора, на успешните хора, на тези, които са на позиции в обществения живот, в бизнеса, в различни сфери, отговорността им да се държат почтено е огромна. Така че нищо повече от това не очакваме и от бизнеса. Просто да се държи почтено. А ние поемаме ангажимента, че ще осигурим почтена, прозрачна среда с правила, така че всеки един бизнес да може да се развива. Нещо повече, ще помагаме на всеки. И тук няма да има наши и ваши. Както пенсионерите с по 250 лева не са наши и ваши, всички с по 250 лева, както хората на труда с по 600 лева мачкани не са наши и ваши, така и бизнеса не е наш и ваш. Трябва да има честна и свободна конкуренция за всички. Така че спрете да се страхувате. Времената, в които някой може да ви натисне да се освободите добър работник, само защото има различно мнение от властта. Тези времена си отидоха и на 11 юли ще сложим последната точка. Така че очакваме смелост, кураж и достойно поведение и от бизнеса. Ние ще бъдем зад почтения бизнес. Ще помагаме и няма да пречим. Ще помагаме, като осигурим среда и правила. И честна конкуренция. Свободна, честна, почтена конкуренция. За всички.